Съжалявам за прекъсването. Стигнахме до там, че правим следния вид лицеви опори, малко по-широк хват с ръцете и пръстите са изнесени по ъгъл 45 градуса навън. Това е специфичният момент тук, при който натоварването се променя и работим за по-централната част на гърдите. Който ги пробва, ще усети и ще види разликата при нещата. Това е първото ми видео от серията за посветени на лицеви опори. Виждате, тук са само класическа лицева опора, по-широк хват, по-тесен хват и това не знам как да го нарека с поставянето ето така на пръсти на ръцете, с пръсти сочещи навън. Това са 4 варианти на лицеви опори, които можете вече да започнете да комбинирате, ако не го правите. Разбира се, винаги трябва раницата да ви е на лице, с тежестите, която слагате на гърба и веднага вдигате натоварването. Не забравяйте, с лицевата опора човек повдига около 60% от собственото си тегло. Което значи, на 100 кг вдигате 60 и така нататък. Всеки може да си го сметне. Това от мен за днес. Надявам се видеото ви е било интересно и полезно. Очаквам вашите коментари в Силен БГ. Вече не се изисква регистрация, както знаете. Поздрави и успех!